Български делегации много са били в Америка, но мога да ви кажа, че и аз бех в Америка. Нека да ви кажа как стана цялата работа. Един ден мане му къщи, звънят на телефона, жена ми дига и казват: извинявайте, Весо Парцала? Няма го в момента. Ами какво да му предам? Ами вижте какво, обаждаме се от Нью-Йорк, ще може ли да другия четвъртък да дойде в Нью-Йорк? Моля? И жена ми затворила телефона. Дера знае, че наистина от Нью-Йорк се обаждат. Помисля, че някой се майтапи. На другия ден ми казва на мене, вика: Весо, обадиха се, вика, едни от Нью-Йорк ушам, аз разбрах, че са майтапи и затворих телефона. И наистина същата вечер ми се обадиха пак: извинявайте, обаждаме се от Нью-Йорк, може ли другия четвъртък да дойдете при нас? Аз в същия момент си помислих, че има някакво заведение в София, което се казва Нью-Йорк, защото много заведения изникнаха по София. Викам, къде се намира това заведение?